Здравейте хора! Добре дошли в Крис Карафези. Днес ще играем Fortnite и ще играем на най-новия мап в Brawl Stars. Този път си внимавам. Не, няма да е най-новия. Ще избера този. Чупим сейфа на Тело. Здравейте хора! Добре дошли в The Fun Studio. Днеска ще играем с Крис Brawl Stars. Този път не съм го спрял. Те окаже, когато ще хора видеото видео. Не, запитане. Пау! Прати! Не съм доста. Не ме я път вече. Чакай, че тук ми скрита него. Суши! Колко съм? Суши! Не съм видял. Толе. Аз съм чушката, Тел. Бега, бе. Бега тук, няма. Стой, ватай, Тел. Кая гол на Тел. Кая да го поех. Кая се изпъти. Искаш ли? Ай, заедно. Махай го това. Махай го, бе. Махай го. Махай го. Тео, махай го това нещо, ти казах. Как да го махнем? Да. Аз ще играм с тази. Както някой виждате, аз съм повече купил Тел. Тел, смени си героя. Няма да е на футбол. Е точно. Нищо, имаме 5 билетчета, ще купим. Върнем ли? Както съществува. Това ще имаше много и аз нямаше кой да избере, както си да има ни там бил. Те с котката. Котката ще наша майот. Котко. Я пига тук. Ти вече направиха ти си защита. Аз се влиза. Бокта, котка. Котката от мен. Бокта. Котка, патика сама. Тъпа котка. Бе, Тео, котката. Я ги бихме. Продължаваме. Оп, оп.
Не! О! Трябваше да ги пълни. Скин. Моето... Това е втория Legendary, който аз избрах хора. Моя със скин. Тук има ли? Аз не се. Пускай чайника вътре. Але бе, аз се петя тая. Има няколко да. Що ти мислиш? Само тази бисквит. Внимай, че като си пусна може да ми писат. Много сме добри просто. Here. Аз ще си смена скина. Ти? Ти ще смениш скина? Не да можеш. Да, почти сме накарали за второ ниво. Да. Чакаме Тео, айде Тео. Пак то добавям на хубав Макс. Аз мога, аз ги взех всички. Legendary. Но това не е мое, това не съм го. Съм в тази пасмикачка. Не знам, това са команда. Аз съм тука. Аз седа и защитавам. Те убиха ме. Тепи. Не стигам ги. Те тука. Всичко найде. Нема! Еле! Алло! Вие двама. Вече аз много не. Беги. Те е наша пука. Силнах тате. Вече съм силна.
Dino. Haydi. Wow. Hadi. Да продължаваме, Тео. Only the best deals. Кос. This is too. Получих легендарен скин. Time for trouble. Не, този път безплатно. Като мога. Да, тук ми козех. This is too easy. Готово. Watch out. Here I come. Айде. Too pretty for pain. Стой! Стой, Тео, стой. Стой. Стой, бе. Леглото Ами леглото скача този път вече не. Къде съм? Ето аз на те му дава да бъде, окей. Да, ще ми да дам, защото те не са си избави скинчето. Почваме да ги бием. Ония, нали сиреме. Матео, бе, ама аз пускам. Пак не съм много сигурен. Сигурно мога. Не мога, бе, аз не съм. Аз нямам. Аз да си използвам силата. Такива. Да, кой това е? Те сега ще ми бият. Але бе, някой да се мъчи с мене. Аз ги свалих. И аз викам, че аз ги свалям, но то никой не ми. Watch out. Here I come. Да, това е заради вас двамата, защото не ги... Аз ги свалих всичките, вие не. Вие... давай, айде. Here I come. Айде, Тео, айде, бе. Тео, айде. Айде, Тео, докато чакам. Биям ги тук.
Няма много скинчи там. Тук някой си ми ги забане. Имам това големия, тея, тоя, тея всички. После зелената спял за това. Legendary Max. Помагам му. Да, помагам ти, айде. Може ти се избери го. Добре, избра някакъв друг, ама пак вършил. Да ги бие. Да ги... има като моя, има като моя, само няма като ти. Не, пукнеш и аз. Значи. То мене ми скачат от всекъде това. Да, какво е това, бе? Честно. Не имам атаките. Да няма. Имам тук, аз седа сам. Чакам. Не! И ще му убия! Не да слуша, то на никой не лесна. Пази! Бе, не ги пази. Будьте, бе! Хайде, бе, аз бе, тук е автопет. То остай. Не можа! Не, малко да остай. Къде? Пак успяхме. Сега с суши. Ико. На как се вече? Ой, да ги бием, бе, сега ще пикам кой шефа. Кой шефа на КВП, кой шефа. Але, бе, Тео! Че 20 минутно, ви. Да, ясно. Аз видях.
Също съм на ти. Але бе, Тео! И аз го имам. Ако видиш, и аз го нося. Але бе, Тео! Няма чакане. Избая. Не. Не толкова тъсно. Не. Аз за това. Ще пукам сейфа. Той ще ми заниши чайниче. На папа имат сквиш. Give me some sugar. Не. Stick a fork in me. I'm done. Give me some sugar. От единия са пил, другия са два. Убийте единия. Give me some sugar. I'm sugar and spice. Але бе, един отгодна 107. I'm sugar and Свайте spice. ги, свайте ги. Не, загубихме. Да. Друг мапшен. Time for trouble. Довиждане, хора, и това беше от Крис Карафизев. Абонирайте се, гоним 15 абоната. Не гоним 20, ама искам... Айде, гоним 20. Моля ви се, хора, абонирайте се, до чао!